Здравей! Аз съм Цветелина и създадох този курс за теб, защото знам колко е изтощително да живееш в дом, където децата постоянно се карат. Викове, сълзи, обвинения, кой започна, кой е виновен. И ти в средата. Опитваш се да съдиш, да успокояваш, да разделяш и се чувстваш изтощена, безсилна, понякога виновна. Този курс е за теб. Казва се от съперници към съюзници и ще ти покажа как да трансформираш отношенията между децата си с помощта на метода СТОП. Какво е метода СТОП? Това е проста, но мощна система от 4 стъпки, която превръща къвгите в възможности за учене. Спри. Как да спреш къвгата безопасно, без викове и наказания. Трансформирай. Как да научиш децата да говорят за чувства, вместо да хвърлят обвинения? Осъзнай как да откриеш истинската причина зад конфликта и да адресираш нуждите, които стоят зад него. Предложи как да водиш децата към решения, от които и двамата печелят. В този курс ще научиш конкретни техники, не теория, практически инструменти, които можеш да използваш веднага. Ще получиш готови фрази за всяка ситуация. Ще усвоиш умението да посредничиш в конфликт, без да бъдеш съдия. Ще разбереш защо децата се карат наистина. И ще откриеш как специалното време с всяко дете може да премахне ревността. Курсът е разделен на 4 модула, 16 видеа. Всяко видео е кратко и конкретно, между 15 и 20 минути. Първия модул е диагностика. Разбираш защо децата се карат. Втория модул са стъпки С и Т. Учи се да спираш и да трансформираш къвгите. Третия модул стъпки О и П. Откриваш нуждите и създаваш дългосрочни решения. Четвъртия модул е дългосрочен успех. Изграждаш култура на сътрудничество и учиш децата да прилагат метода сами. В края на курса децата ти вече няма да са врагове, ще са екип. Няма да живеят без спорове, защото къвгите са част от детството, но ще знаят как да решават конфликтите, ще знаят как да говорят, ще знаят как да си сътрудничат. И ти ще имаш мирен дом. Дом, в който къвгите са изключение, а не правило. Готова ли си да започнеш пътуването от съперници към съюзници? Хайде, заедно!